Здравей! Здравейте! Вече около 40 дена, почти всеки ден на протест. Защо си тук? Първо на първо, аз като български гражданин искам да упражня своето право на глас, право на мнение, тъй като както аз, така и моите тук са граждани, явно не виждат в това наше правителство нищо разумно и не виждат, че те въобще по някакъв начин изслушват с нас хората. И поради тази причина аз съм дошъл тук и искам да кажа и моето мнение за какво става на реч. Две думи казвам. Така, виждам, че носиш някакъв символ. Ще ни обясниш ли какво представлява? Значи, тъй като неотдавна чух доста хора да скандират думата мафия, доста бурно и уверено, явно там някъде се крие нещо такова като мафия, и тъй като тази мафия явно е глуха и не чува 15-20 хиляди хора на площада, които викат и крещат със всичка сила и доста убедено го правят, че нещо не е наред. И тъй като думата мафия е свързана и с организацията мафия, има и една такава схема, която гласи резана конска глава, която се хвърля в постелите на тези, които не чуват, в един такъв жест, като жест, че борбата е до смърт. Затова съм направил това конче с окървавен врат и смятам един ден да го хвърля там пред парламента, белким те, ако не чуват, белким видят за какво става на реч. Каква е ситуацията в момента според теб в България? В България ситуацията е доста лоша, тъй като хората, които ушки направиха новата демокрация 1991 година, просто обърнаха нещата така в техна полза и едновременно използвайки комунистически схеми, подмолни мафиотски връзки, мрежи на бай Сталин, който докара всичката простотия от Русия, а именно тези бивши комунисти, които ограбиха народа, направиха милиарди долари с тази военна техника, която продавахме, с тези незаконни сделки на оръжие, които трябваше да минат през България. И в един момент те просто се уляха и забравяха, че все пак в България живеят и хора, които се наричат народ, които в момента се намират в много страхотно лошо състояние. И имам приятел, който баща му и майка му изкарва с 3 лева на ден. Тъй, че ситуацията сама по себе си говори и доказва за какво става на реч. Просто управлението на тази държава вече от 70 години почти е в гъза моркови с извинение. А как стоят на нещата по света според тебе? В световен мащаб нещата са доста объркани. С две думи казано, ако ние като бивша комунистическа държава се бориме за някакви такива елементарни права, те пък от своя страна пък се уляха в някои техни схеми. Но все пак те са много по-лесно като ситуация и много по-лесно могат да излезат от нас. Те могат бързо да излезат от това с работа, с позитивни действия, които в България явно не може и това да стане, защото постоянно някой отгоре натиска и постоянно хората, които искат да направят нещо, биват натискани, лъгани, манипулирани, искат се пари под маси и не знам какво за документи, които въобще не трябва да се съществуват и т.н. Мои приятели. А защо повечето млади хора мигрират към западния свят, а не да кажем в бившото СССР? Бих казал, че това е очевидно. С две думи казано, като гледам по улицата в момента виждам само Тойоти, Мерцедеси и БМВ-та, а не Лади и Москвичи. Ето ти един отговор. Да не говорим, че всички вкъщи използваме японска техника, германска техника. Явно техният начин на живот е много по-прогресивен и много по-добър. И затова естествено, прилагайки и това нещо, което казах преди малко, че тук всеки един прогресивен човек бива натискан, манипулиран или опитват да го върбуват, да мине на техна страна и по този начин да прецакват другите си сънародници. Затова мисля, че е редно
всички млади хора да избягат от тази скапана система. От друга страна не е редно, защото ако напуснат народа, от който идват, също е кофти. И може би затова и аз съм тук. Защото знам, че в момента рискувам да ме видят, да ми разкажат играта, нека да ми я разкажат. Стига толкова. Затова съм тук. И това искам да кажа на всеки един прогресивен човек. Нека да излезем от тия дупки. Нека да направим малко разлика. Стига с тия дупки. Дай да излезем да направим нещо, че ги опущиме тия пак. И така, мой приятел. А кои са прогресивните хора и кои не? Значи прогресивен човек според мен е всеки един човек, който е на този свят роден и който се старае колкото и малко, колкото и оскъдно да направи нещо всеки Божи ден. Докато негативните са точно тия, които искат да имат чики-рики делавери, да живеят на гърба на другите, но не осъзнавайки те, губят КПД-то на нас като хора и оттам самата схема планетарно се губи в някакви си такива човешки простоти, вместо да обърнем внимание на тази планета, която вече наистина плаче. Изчезнали са животни, изчезват не знам какво, има разни проблеми с екологията и т.н. Всички ние знаем за това. Трябва ли да има правосъдие и ако трябва да има, как да се отнесем към виновните? Според мен във всяка една държава, която има ред, би трябвало да има и правосъдие, защото ако правосъдието не е на местото си, както в нашата държава се получи 1991 година, наместват се разни негативни хора, които са антипрогресивни и за тяхно собствено благо разказват играта на КПД-то на цялата държава, с две думи казано. А какъв трябва да бъде според теб изхода от тази цялата създала ситуация? Според мен, ако говорим за изхода на България, ние като прогресивни хора трябва единствено да натиснем на факта, че искаме да гласуваме електронно. Пояснявам защо. Защото доста прогресивни хора, за които говорихме до преди малко сега, извън България, и те са на 100% прогресивни хора, след като са зарязали всичко и са отишли с голям риск на Запад, нямайки нищо, никакви знания, никакви езици и т.н. Според мен те са много прогресивни и по този начин, като заеме този електронен вод и глас, ще могат и те да се присъединят към нас и те да кажат своето мнение и своя глас, защото все пак те са българи. Това е най-важното нещо, което, например, ако стане много бързо, тези хора, които са взели тези важни постове и естествено не ги заслужават и въобще нищо не правят по въпроса, ще бъдат леко по леко премахнати, според мен. Ще дойде времето, когато ние като хора ще гласуваме за прогресивни хора, които не само са минали през цялата схема на училище, на университети и т.н., а имат нещо и показано зад гърба си, де-факто, де юре. А всъщност тези хора ли спират западни инвестиции за хора от Запада да дойдат да инвестират в България? Според мен хората, които са окупирали тази държава и всички инстанции, нямат сметка да пускат прогресивни хора, които виждат какъв е проблема. И според мен те спират абсолютно всичко, което е свързано с прогреса, а искат по някакъв начин, ако могат да им вземат парите, както ги набутаха по някакви къщи по села и в момента те ги зарязаха. Така че това е целенасочено направено. Въобще колко по-малко хора, които са в час и които мислят логично да влизат в тази държава, по този начин народа е манипулиран по-лесно и те могат да си правят с него каквото си искат. А какво ти е мнението за постепенно създадените монополи в България? Постепенно създадените монополи, според мен, изникнаха като гъби, тъй като самите държавници, не умеейки как да съберат пари за хазната, мислейки само за своя джоб, ги допуснаха едно ние да нямаме работа и да мизеруваме повече, едно да си харчиме нашите левове и да им плащаме в евра, а трето да ни вземат пари под масата, за да могат да ги вкарат и да им дадат документация, за да могат да си построят магазините и да могат да си продават като бели хора.
според теб, защо трябва да има толкова много партии създадени? Тоест, малко повече ми кажеш за твоето мнение за партийния модел и... Според мен нещата са доста елементарни. Нашия бивш освободител, не знам как да го нарека още, то дали е такъв, със сигурност не. Почти всички хора тук са на моето мнение. Явно е инвестирал доста пари да раздели мнението на хората, с мръсни пари да подкупи този и онзи, имайки на предвид това, че хората се разединяват, те същевременно си мислят, че като има много партии, все някои от тия партии върши някаква си работа за техно благо, което е абсолютен абсурд. Всички тия партии са в един гаден кюб, всички до едно. Всичките тия са от тази схема след 1991 година, която до 1991 благодарение на Бай Сталин и неговите схеми античовешки, което той като схема съгради и като антихуманизъм и като не знам още какво да го кажа. Просто тези хора се умяха да използват това нещо под червения флаг. 1991 година влезаха под синия флаг и сега не знам си още какъв флаг и какви имена и какви партии ще измислят да си останат там. Да, ще бъде много трудно. 68-9 години те са разказвали играта на тая държава, която е една от най-красивите, в която съм бил. И тя за щастие е моя. Тук съм се родил, имам право да бъда тук и да си кажа мнението. Наистина ще бъде трудно да ги махнем тия боклуци, защото са много силни. Тяхната подмолна схема е жестоко направена. Няма това, въпреки че в момента се правят на ударени. И така, приятели мои. Това е което мога да кажа в тази схема. Какво е отношението на Европейския съюз прямо новоприетите държави като България? Отношението на Европейския съюз не е според мен толкова деликатно. Аз се надявах да има малко по-такива като помощ, намеци, като пращане на някакви делегации, някакви хора, които на нас, хората, които направихме вече първата стъпка, ето тук сме отпред, да подскажат, да ни помогнат и т.н. Според мен те нещо закъсняват, но надявам се, че тук може би нещата като почнат да ескалират, да се получи нещо положително в наша изгода. Трябва ли да се допуска някакво ескалиране? След като тези мафиоти не чуват, явно и като хвърля, всеки ден ще хвърлям по едно конче. Лично аз го изработвам и е ефтино, към 5 лева струва с желязото. Фанал съм му вече цакъра, това е второто. След като те не чуват и предполагам няма и да виждат кончетата и предполагам са толкова глупави, че не знаят за какво става на реч. След като са мафия, би трябвало да знаят и за кончето с отрезаната глава. Ще видиме, според мен ще ескалират. Според мен те много скоро ще ни нападнат и ще ни отрепат от бой. Надявам се да сме повече, надявам се народа да види един път за винаги, че ние сме хората, които създаваме държавата, не тия главорези там горе, които са вече 68 години на власт. Има ли страх? Усеща ли се страх у хората? В нас самите има страх, който вече е създаден толкова много години. Лично аз да кажа, моят дядо е бил 12 години в Белене, другия ми дядо е бил 12 години в Белене, баща ми е бил 3 години в Белене, 80-та година аз избягах през цяла Сърбия да отида в Щатите. Да, има страх. Има го, но в момента нашия страх е много по-малък от страха на тези, които са там. Защото историята красноречиво гласи за престъпленията, които и в момента вършат. Те самите не знаят какво ще случи. Да, ще се случи. Ще видим какво. Ще видим какво. И дано да е скоро. И дано да е справедливо този път. Приятел ми, бой. Какво ще кажеш на всички хора, които ги е страх да излезнат или по една друга причина не подкрепят тези протести? Според мен аз съжалявам, че е така, но разбирам много добре защо е така. Преди малко казах, че тази система вече действа почти 70 години, която е безмилостна. Хората са наплашени, тъй като ако нещо стане, както е ставало преди, те биват нападани, вкарвани в затвора с нападки, с доводи, които не са истини и така. Те са наистина страхливи, защото те наистина са патили от тези гадове и е обяснимо, но аз
умолявам всички прогресивни хора, всички хора малко по малко да се ошупат, малко по малко да дойдат да ни помогнат, защото стига вече 70 години минаха, нашата планета плаче, ние се занимаваме с глупости тук, някакви такива, които са антихуманни, антипрогресивни. Ето ги, от 69 години са ето тук. Най-сетне, нека да се съберем, нека да направим нещо позитивно, въпреки че има риск. Да, има го риск, ще трябва да го поемем. Ние ще го поемем. Някои от хората са водили войни и са се убивали. Какво ще не стане, като излезем тук и станем повече? И мисля, че няма нищо да не стане. Нека го направим. Нещо друго искаш ли да кажеш? По този повод, за тези хора, които се страхуват, бих искал интелигенцията, която, да, 45-та година бива избита от бай Сталин. Да, обичам го този бай Сталин. Бай Сталин дойде и България умре. Много го обичам, защото наистина е така. Значи бих ги помолил тези хора да излезат. Ние направихме, както казах, първата стъпка. Трябват ни хора, които да ни поведат. Хора, които са много по-в час. Моля ви се, излезте, помогнете ни. Кажете какво трябва да правим от тук. Да, ние знаем, трябва да искаме електронен вод. Искайки този електронен вод, ще се обадят и нашите сънародници в целия свят и ще ги махнем. Но трябва ни все още помощ. Трябва ни помощ. Трябва ни, защото битката е тегава. Моля ви се, излезте, помогнете ни. Както искам да помоля и нашите съграждани извън България. Много правилно, нека ходят те пред посолства, нека те правят, нека нещо да направим, всички заедно. Един път за винаги. Това е приятно. Благодаря ти много. И на мен. Беше ми приятно. Чао.